Ама връщам бе, ти бъде си. На предишто налягане беше 260 и... Е, дали... човек с 100 коня сухо нагоре става страшно. А, добро утро от околовръстното на София. Аз в момента съм се запътил към банка да си плата гражданската, защото утре изтича. А трябва да имам гражданска. А след това ще мине да смена гумите, а след това отиваме ето там. За това мое решение е да си смена гумите в края на сезона, а не в началото на сезона. Според мен е след тая. Просто сега имам възможност, намерих време. И така, и се реших сега да сметя едни градски гуми. Така не е, че този мотор ще го карам в града и ще си правя само някакви трипчета. Е, това мини как се изстреля. Виждате ли какво прави? Минито. Мазал. Взех гражданската и сега се отправям към смяната на гуми. Да смениме тези сликове с избрал съм си Bridgestone Buttwax BT016 Pro. Майко, легна полицай. Смятам, че цена-качество са доста добър избор за града. Затова следващия и може би по-следващия сезон, зависи за колко ми стигнат гумите, ще заложа на тях. Да тъкмо ще видим как ще се представят по завой. Сега не почвате, ме питате веднага харесват ли ти гумите, стават ли. Нямам никаква идея, пичове, навънка е 7 градуса, студ. Най-вероятно няма да мога да ги усетя какво представляват точно тези гуми. Да, със сигурност ще усетя, че вече не съм с ликове, а съм с роуд гуми. Ще видим какво ще усещам, докато ги сложим. Затова ще си говорим след малко. А сега се отправям на там. Излизаме тук от банка. С ликовете, яко парзаля. Добре, че е тракшана да ме държи. Защото то няма какво, тия сликове на 7 градуса, макар че малко ги разгрях, пак са си, ебах си дървото. Просто не става за каране. Аз както си обичам да си карам зимните месеци, затова реших още сега да си сменя гумите, защото примерно ще има някакви яки дни през... То вече сме ноември, още един ден е дали от ноември, в момента снимам този клип на 30 октомври. Ще има хубави дни в ноември, ще има хубави дни в декември, най-вероятно ще има хубави дни в януари, февруари, март. А защо пак не си сменя гумите, т.е. след тая кога ще ги сменя, дали сега, дали на пролет, абсолютно след тая, според мен е, не? Там в TikTok са някакви страшни малумници, като им чета коментарите, да брат, ще блъсна, не знам си какво, ще отворя вратата, как мога да минаваш, това е незаконно, е това минаване сега. Ти луд ли си, ненормален ли си, бах ти педераса, това нова. Извинявайте, пичове, извинявайте, че така се връмеш околите, това просто е недопустимо. Аз не знам още как някой не е излезен от някоя кола, докато се мушкаме така и да ме преби от бой, защото просто се мушкам. Извинявайте, няма права повече така, обещавам, честно. Спирам, защото много опасно това. Само като ви чете коментарите, човек и... Направо мога да се откаже от моторите Forever. Сменихме гумите BT016 Pro. Сега трябва да внимавам с тия гуми, защото има един хлъзгав слой на новите гуми, който трябва да се поизтърка в началото. Докато се поразчупат едни 10 км ще са хлъзгавки. Така че трябва да се внимава. Да знаете, вие като сменяте нови гуми, първите 10-20 км трябва по-внимателно с тях. Сега Тити ми звъня, че на Хаябусата е забравил ключа на състезателната Хаябуса, която ще се пуска на драк. Не ходя да му взема ключа от тях, звънях му, но не ми дига. Сега ще видим дали докато стигна до тя горе-долу ще ми дигне. Да му взема ключа и да ходим да гледаме драк, да видим какво ще се случи там. Тук що се чух с Тити по кардото, казваме, че са запалили хаябусата с кабели.
и няма на хода да взем ключа. Направо се отправям към Кондофрей. Мисля, че гумите се поразчупиха. Не баш тотално, но както гледам. Ще ги поразчупим със сигурност, докато стигна до Кондофрей. Сега тук фащам магистралката до Перник. Там се отбивам и газ. Аз сега точно не мога да се спомня къде беше Кондофрей, но мисля, че беше нещо такова. Ето виждате, има огледалце. С бутушите съм, с мотодънки. Всичко е точно. Нови гуми. Сега има акция зима, както цвети ме подсети. Сега да ме проверят полицаите. Вече имам грайфер на гумите. Такъв, който се съответства на закона. Заредих тук. Вие обичате ли да си карате така сами? Или предпочитате в група да карате? Я... Дайте... Споделете отдолу в коментарите. Въпреки че е слънчево и няма едно облаче, не е много топло. И те така, продължаваме си нашия трип. Днеска аз с вас. Вие пред телевизора, телефона, лаптопа, таблета ли там, на който ме гледате, а аз на мотора. Да видите как минава едно състезание по драк, какво се случва там. Тук даже ми се вижда, че е някакво мокро такова. Но тия гуми имат яко силици и в тях би трябвало да държат. Сега ако бях с ликове, да тука майко Мария. Здрасти! Аз имам, яката работа. Мале, гледайте го, това мъсъл кара. Брутален. Е, сега ще заобиколиме там през нещата и ще отиваме при шатрата на Тити. Аудито е бързичко. Тази дисциплина се провежда на 400 метра, пичове и момичета. 400 метра даваш газ и след това обръщаш. Сега да видим дали сме изпуснали моторите или не сме ги изпуснали. Аз нямам никаква представа колко е часа. Така, поне видях, че тук мога да дойда и да си гледам на спокойствие. Така, ето тук сега влизаме и отиваме към шатрите. Една ямашка тук, ерштичка. Живи здраво! Жорката, механико. Yeah,
последни избавления? Има, да. Добре, готов ли? Ми, готов ли? Механико е най-добре. Механико е най-добрия механик и състезател. Преди на две седмици на писта, сега на драк. Кое е по-добре? Писта сигурно страх, да. Не е нашия спорт, поне не е моя. Стана победител на писта. Верно, стана победител на писта. Саше, биеш и колегата ти. Така би първо да се паднем, ама със сигурност няма да е толкова лесен. Едва ли? И двамата не сме по старта, днес сме дошли просто да правим кефа и реално да потренираме малко, тъй като сме недоспрели надолу. На старта ли? Да. Ей, си по-добре. Значи на драга страните стартове записи. Старт за номер 3. На драга страните стартове записи. Сега тогава номер 1 продължава. Моторите нито са ни свалени, нито смисъл аз съм с пълен резервуар. Така карам си, седно съм на писта и ще карам на тестове. Иначе номер 8 и номер 5. Това е клас 600. Битка за първо и второ място в клас 600. Я снимаме R6 с нитро. Да кара клас 1000, защото освен че са ме класове 600 000, мисля и на време. Ето. Десет секунди дава тази 600-ка. Другата също 10. Шестотка продължава, доколкото разбрах. Това е битката за полуфинал. Шести номер продължава напред, ляв коридор, това е Степан Душев. Пак 600-ка срещу BMW 10000 RR.
моля да върнете бележката, само снимайте я, върнете необходима за дозиране. 10 секунди. А другия девятка, майко. Един му тук направи 9. След за по 10 секунди. Финалист Ангел Ангелов, номер 3. За 10.031, а другия е 10.031. Една хилядна разлика. Греме ли, греме ли? Грем, че... Колко трябва да стигне? Хиляда и малко. Има ли опасно да думе? Ами, като стигне към 1300-1400, вече има изпускател на капи. Аха. Но тъй като почва да изпуска нито, защото има много високо да ради. А той го кара тя загрява ли? И така победа за Михаил Стефанов. Станислав Тамплин. Това не означава, че трябва да върнеш гъста. Ама връщам, бе, ти бъде. Ей, човек с 100 коня сухо нагоре става страшно. Между трета и четвърта смяната направо е и така прецелим. Първо минат при стейджа, след това минат на стейджа и ломбите светка за рейс. Едното време. 9 и 8 е другото време. Старта на големите предстои. На пилота е този 9.2. Баси майката. Лео, че къде си? Това не може да спрем, бе. Това ще се люсни другостабилно. Значи... 9.74 за десен коридор и победата този път отива при Станислав Димитров. Ари, бе! Ти ми да бъркаш. 9.0. Обичам там, ари. Това е, що то обичам, искам да чукам на старта, искам да пробвам там. Стефанов. Нека как ще бъдат на финала. 9.6. Ууу, те са много близко. Едният е 9.6.8.9, другият е 9.6.9.3. И така, шести номер продължава в финала. Михаил Стефанов. Ще е за Мишо.
изчакваме само секунда, защото има още една контролрека Георги Чорако да си получи купата за победата. И една специална, много голяма купа за най-бързия мотоциклетист в състезание до днес. Станислав Димитров се получава. Айде! Айде! Шампионата в това мотоциклетите позове на сезон 2021. Сега... И сега ще стартират колите, големите бегачки. Ще чакаме его там и сам. То е 2500 коня, да, 2500 коня. Тук отпред е S2-ката. Това са проби. Добара, беби! Да, ай, чао. Чао, ще се чуваме за това. Карай леко, е. Ай. А то тук има Ферари. Йо. Ей така, това е Кондофрей. Чао на Кондофрей. Изхода. Тук на Радрак возват една много интересна кола, която не знам дали видяхте по-рано във влога, но ето ви я. Типична American, аз даже не знам как се казва тия коли, но такава стара, направена за драк. Типична. Вижте какви големи гуми, какво нещо. Аз посите са долу под колата лудница. Много яко. Фаршам пролет ли? Нямам си идея какво, ама сигурно е с някакъв огромен двигател. И това са тия, където в щатите дъзгът се дигат назад на гума. Много яко. Тук са минаваме на магистралата и продължаваме към София. През Долна Диканя. Някои хора ме нахейтиха. Затова че съм си издягал пъта 016, че не са хубави гуми, че са стара технология. Може би да, но мен пък си ме кефят. А и цена качество според мен е окей. Гумата. Другият ми вариант беше Митас, които пак са окей за града. Според мен си вършат супер работа и малко извън градско. Това, което аз реално карам, майко, как минах през тази бабунка, направо трагедия.
мисля, че е доста добре. Губата държи. Аз съм доволен. О, вече става хладно. Аз моят трябва ще направя екипа да си облека. Ако си бях облекал екипа, сигурно ще аз си изкуша да се пусна на 1-2 старта. И без това съм отишъл, но се тава. Няма да се пускаме са. Аз съм си прост моторист, инфлуенсър, деца века, кафеджия. Тук сега да фанаме ли магистралата и да се пребереме по стария път. Вие как смятате? Аре, ще фанем магистралката. И да видите какво е на прибиране към вкъщи от Перник посока София. Ето, яко задръстване. И това е събота, не неделя. Неделя още по-зле. Поршенце, едно поршенце, две поршенцата. Ти да са били на контофрей сигурно. И така, приятели, това е. Ай, чао!